мъж влязъл в хотелска стая. 5 звезди, Ню Йорк. Отворил вратата и вътре го чакала жена. Без да каже дума, скочила на леглото. Съблякла се и му казала: $20 000. Сега, или те обвинявам в изнасилване. Камери тук няма, никой няма да ти повярва. Мъжът не помръднал, не се изплашил, не се оправдавал, извадил тефтер и написал: глух съм и ням, запиши го. Тя се усмихнала, взела тефтера и написала всичко, дума по дума. После той заговорил: $20 000, или те обвинявам в изнудване. Тефтерът е доказателство, написан от теб. Лицето й се променило за секунда. Извинявам се. И изтичала навън. Той не вдигнал глас, не се паникьосал, не поискал помощ. Победил с едно изречение и един тефтер: паниката те предава, спокойствието те спасява. Следващия път, когато животът те постави в невъзможна ситуация, не питай как да се измъкнеш, питай как да обърна това в своя полза.